Здравейте, искам да ви покажа как да си направите такава картинка, някакъв wallpaper за вашия десктоп, като основната ми идея е да основно да се види как се работи с някои от основните инструменти в Photoshop и основни такива шорт кати от клавиатурата. И така започваме с нашето wallpaper за нашия десктоп. Създаваме си нов документ. Аз ще го направя 1440 на 900, защото това е максималната резолюция на моя монитор. Така, първото нещо, което ще направим е тук да отключим този леер. Така, и да направим един нов леер над него. След това натискам Ctrl и след това тук като е, натискам Ctrl-T и тук от с Ctrl-R се появява тук тези линиите с размерите. Си слагам по средата точно едни такива водачи, натискам Enter и след това вече тук на новия леер започвам да си рисувам някакви неща. Значи тук с червен цвят първо и тук с този инструмент, това ни е тук, нали не на тези неща, включваме това и започвам да натискам Shift и с мишката изтеглям един кръг, като държа Shift и паузата от клавиатурата, мога е така да го местя, сега като пусна паузата и държа Shift, става така, нали, с мишката като места, като натисна и вече паузата мога да места. И това му горе-долу по средата. С контролите си го намествам по-прецизно. Натискам Enter и имам първия кръг. След това копирам този леер. Два пъти бързо. Минавам на два цвят. Така, пак контролите. Държа Shift, Alt и с левия бутон на мишката изтеглям. Натискам Enter. След това пак копирам така леера. Два пъти бързо, минавам на тъмно синьо. Така, пак контролите, Shift Alt и левия бутон, изтеглям. И така, докато направя всичките цветове. Ето, вече са се появили и последно. Пак всичките тези неща се правят по един и същи начин. Пак задържам, тук копирам леера, тискам тук два пъти бързо. Червен цвят, ОК, Ctrl-T, Shift-L, левия бутон на мишката, изтеглям, така, и получаваме нещо такова, Ctrl-F, ще маха тук тези линии, и сега какво правим, натискаме, активираме последния леер, задържаме Shift, левия бутон на мишката, и когато всички леери цветни са маркирани така, десен бутон, тук стават растерни, правим растерни леерите и след това, докато още са си маркирани всичките, пак десен бутон и само че това пак десен бутон и ето тук мърч леер и всичките леерчета ни се събират в един леер. Същото нещо, което ще направим е един нов леер. Така. И избираме си тук. Преди това си правим четката да е на примерно на четка десен бутон. Примерно на 6 пиксела. Избираме си Pen Tool. Ctrl и H, за да не се появят тук линиите водещите. Кликаме си по средата. Менезуваме я на скрула на гласен, кликаме си по средата и примерно на, тук на жълтото и след това тук идваме пак на пентула, десен бутон и е тук Anchor Point. Кликаме си е така примерно нещо такова, само че преди това десен бутон, преди това е тук, трябва да е това натиснато. И значи нали пак кликаме си по средата, примерно на жълтото,
десен бутон, anchor point и примерно нещо такова правиме. Нецка. И пак десен бутон и ето тук stroke path, като преди това тук трябва да дадем simulate pressure, ok. Само че преди това трябваше да направим и четките по този начин. Тук ще е динамик, трябва да включим и ето това pen pressure. Така. Нали, ако не ви се вижда, тук от brushes, ето това излиза. Ето това. Ще е динамик да е включено и тук на pen pressure. Така. И пак тук десен бутон, stroke path, ok. Пак десен бутон, delay path и виждате как сега е по симулира се, нали, натискане на четка. Почва така тъничко, върви малко по-дебело става и пак свършва на тъничко. Така, само че това трябваше да го направим бяло и поне аз исках да е бяло, затова ще си го отцвета сега. Тук core overlay. Бяло, окей, така. И сега какво правим? Значи тук натискам Ctrl, левия бутон на мишката и вижте как се активира селекцията. Пак Ctrl копи от клавиатурата, Ctrl C, нали, за да копирам и Ctrl V, за да го пейсна. И ето тук ми се появява същото нещо върху това, върху горния леер, десен бутон, copy layer style, за да стане бяло, paste layer style, така. Това мога да го изключа и сега тук контролите върху този леер и е това нещо си го взимам и си го местя така с мишката, следия бутон и си го слагам е така тук, горе-долу, по, точно по средата. И е така, като изкарам мишката от селекцията, завъртам леко. Така, значи това може да си го включим, за да видим всъщност на какво разстояние е това разстояние, така да си го прецениме. Значи завъртаме и сега натискам Ctrl и тук в леера, вижте как се появява едно квадратче, левия бутон на мишката, активира се пак селекцията и сега Shift, Ctrl, Alt и Т от клавиатурата. Значи Shift, Ctrl, Alt и Т. И сега ще почне да ни копира много такива формички в един и същи леер. Ето вижте как се копират и едновременно в един и същи леер става това нещо. Така, значи това последното не ни трябва. Ctrl и D и се маха селекцията. Ctrl и H махаше линиките и сега имаме нещо такова. Така. Какво правим по-нататък? Тук на цветния леер слагам един филтър Blur, Gaussian Blur и е така си го правим от тук да ни се следят така цветовете плавно. Ето, сляха ни се. И тук на този леер можем да намалим прозрачността, примерно, да му сложим и на него от същия филтър. Да кажем нещо така, нещо такова. Окей. И сега един нов леер правим и в него, само че тук сега си обърна цвета вече на бяло с хикса, в него пак по същия начин, десен бутон, pen tool, Ctrl и H за линейките. Така, по средата, този път отвънка, правим така, една селекция, десен бутон, make selection, тук feather radius 0, ok, взимаме си четката с бяло, само че не на 6 пиксела, ами някъде на голямо да е, айде към около 300 да е, айде 200 нещо, около 300. И сега тук е така в селекцията с бяло чертаеме. Виждате така. Така, Ctrl и D, махаме селекцията, като преди това е последния леер. Ще го отсветим в
черно. Окей. Така. И вижте, след това да го направихме. Тук можем да си го изтриеме с тази част тук, ако можем да я поизтриеме. Така, горе-долу. И сега какво правим? Пак същото нещо тук с което направихме преди малко. Така, държаме контрол и тук да ни се появи, нали, квадратчето. Активираме така селекцията. Копи, пейст по същия начин. Така, контролите. И си завъртаме само, че тук. Ето така, контрол и хаш, пак така по средата и завъртаме леко на някакво разстояние. Горе-долу. Така, Enter. И пак леарите, това леар мога да го изключим, контрол е мишката. И сега пак Shift Control Alt и T. И се появява нещо такова. Ctrl и D. Така, Ctrl и H и вече имаме нещо такова. Като на последния леер пак можем да намалиме прозрачността, колкото си пожелаеме. Можем също и да от същия филтър Gaussian Blur. Така, както ни харесва. То малко трудно се личи тук, само че експериментираме. Така. И горе-долу това е, значи какво можем още да направим. Един нов леер. И тук по средата, вече в червено хикса натискаме, минаваме на червено. Ctrl и H. По средата. Shift. Така, правим едно кръгче с да го пълниме, с кофта го пълниме. Ctrl и T. Слагаме си го по средата. Така. И на него да му дадем някакъв филтър. Хайде малко по-големичко. Значи Shift Alt и изтегляме с левия бутон. Да му дадем филтър Noise. Add Noise. Така, тук на превю като е. Нали, виждаме какво става. Му дадем малко noise. Така. Окей. Трой хаш. И сега да му дадем и блясък. Някакъв. Other go. Само че тук малко трудно става да ви го показвам. Така, блясък. Увеличаваме си го и тук от size отдолу. Ето тук от size с тези настройки си играеме. Така. И също така тук вътрешен някакъв блясък. Ето така. Нещо такова. Окей. И последно още един нов леер. Хикс, едно кръгче бяло да направим. Само че този път е тук. Така, едно бяло кръгче. Да му дадем на това кръгче малко inner shadow тук от ефектите. Inner shadow ще понамалиме. Само че тук не се личи. Така, нали, малко за обемност. Окей. И така, какво ще можем да направим? Един последен наистина вече леер. Ще направим така, тук ще натиснем пак. Така. Тук. И тук. Десен бутон, Make Selection, ОК. Ще го запълним с бяло, Ctrl и D.
И сега ще го преместим, натискам V и с Shift, така си го измествам. Взимам си гумичката, тук го поизтривам това така. И а тук ще трябва да го увлича контролите, е така. Enter и пак Filter, Blur, Gaussian Blur. Така, окей. Намалявам малко прозрачността. Така. И последното, което ще направя. Ето тук натискам, една маска се появява. Десен бутон, градиент. Тук ще ни е черно и сега ще триеме без да разваляме леера. Малко просто така да изтриеме от края, нали, да е нещо като комета или аз не знам какво. И сега тук на кръчето можем да сложим и да drop shadow, да пуснем сянка. Е така, дистанция при нещо е такова. Тук дистанс на сянката е тук. Така, и прозрачността е това, намалявам. Нали, ето вижте как се намалява. Е така. Окей, и това е. И сега вече тук можем на различни работи да пробваме. Ето вижте сега като изключиме цветния леер. Какво става, като изключиме тук бялото, сега можем да оцветиме това, да го оцветиме в, кажем, ето червено, става съвсем различно, можем да го оцветиме в черно, в лаво, в синьо, в жълто, то се променя, виждате. А ще го става, червено, примерно. Окей. И общо взето, това беше за лупебърчето. Благодаря ви.